И здравейте всички, които ни гледате, аз съм Драган, тук с мен е Гогата Дестройер и това е третия епизод на Великия Shovel Knight. Не е сигурно, че е велик. Великия е. Ти колко неща си убил... О, та музика ме кеф много. Така, не сте видели нищо, как си изпих колбата, която ми връща хелта на фул, когато си бях на фул. Това беше нарочно, защото по-нататък ще ни дадат риба, която ще ни пълни колбите. Maybe. Много лошо начало. Трети епизод. Няма значение. Смятам да пускаме епизодите всяка събота по един епизод. Да не ви стане твърде скучно поредицата бързо. Тричката е сравнително бързо, лесно. Знаеш ли, що ще им стане скучно? Защото ти си скучен. Не знам, болеше повече. За самата затапка или че ти я разказа толкова тъпо? Така, нека хванем риба, която тук е златна. Това го знам. Тук има великия съкровищен... Това е... Да, да го наречем, на карагът, рицар. Много креативни имена. Кралството на крадът. Крадът, рицар. Не да може да говоря и български, нали, каца? Да. Щеш да е по-лесно в тия видеа. Да, може би някой още като влязох в тази стая се усети. Първо, това е нов противник. Не знам, плуховец съм в противник, няма значение, но говорех за тайната стая, който я видя, да напиша в коментарите, видях тайната стая. Тя е доста очевидна, както повечето тайни стаи в играта, но има скрити. Това беше тайната стая, това беше стая, това беше просто отлично. За микрофона на Кацарски, който тук още прави цака видеото. Каца, ако обичаш, прави си микрофона. Ау! Да. Зато това може да бъде пъти главата, като се вече стричи. Тия видеото смятам да не ги снимам винаги с кацата. Не за друго, просто. This reasons, I should say. Това са още едни нови противници. Рицари са щит, които са едни от най-досадните ми противници за всички времена, защото правят така и ти блокират ударите. Аз ще се върна за малко и ще ги изчакам да излезе. Хоп. Не са толкова трудни, ако не върнете цаката. Това, че отнемат доста удари. Дават поне доста злато. Това... I need to jump up here somehow. И тука няма нищо ценно. Аз винаги съм си мислил, че е тука трябва да има тайна стая, но явно не. Не, 20-10 стинки. Не ги. Фистинки. Да, това е стаята с падащите полилей. Едно от любимите ми неща в тази игра са падащите полилей. Защо ли? Защото? Защо не? Защото падат. И са полилей, нали каца? Да. Така, слизаме долу и вътре намираме. О! Кой е той? Той е нещо, за което ще умра. Най-вероятно. Така, и цъкаме нагоре. И влизаме през тази стена. Да, това е, както виждате, подарък от нашия приятел Честър. Що за тъпо име за човек, Честър? Ама излиза от съндъци, може би, затова. Ти ще е съндъци. Сини. Съндъци. Не какви са, не каза какви са, нали? Няма значение, той ни дава магическата си пръчка. Колкото и странно да звучи това. И нека продължим нашето пътешествие. Ка? Дай говори, че не сме в видеотата. Нали трябва да ти казвам името по някакъв начин? Кава! О, фак! Щях да се метна. Абе! Мета се бе! А, всъщност, извинете. Цъкате бутона за скок, не нагоре.
Ще ви подведа. Не беше нарочно, обещавам ви. Обещавам ви, че не беше нарочно. На български изрил знам кацарски, защото фактически. Без нищо не съм казал. Просто впечатление от това беше, че има най-разноцветни магийки. Чуто и синьо, дъгълто и зелено, ето и лилаво, и лилото и жълто. За какво говориш, бе? Сона е в слънката и плънката. Да бе, това го разбраха, ама какво за нея? Че има най-разноцветни спелове. Също спен такива готин скин на Сона. Нали си говори? Обаче, според мен Аркейда е по-готин, защото има апгрейдвани анимации и всичко. Да, е, аз само казвам, че е готин, не съм казал примерно, че е най-як. Най-як е определено Аркейда, защото според мен да е, в смисъл, това е лично мое мнение. No offense. Обаче, смята и различни в смисъл, анимации на магийките, на самата Сона, различни анимации. Чувства се като диджей, както Ники обича да я нарича. Това е диджей Сона. Така. Не помня какво имаш там горе, мисля, че е някакво скрожище, обаче. Винаги е добре да взимаме скрожище, така че. А, да, имаш то. И да, и още една тайна стая. Тук не съм влизал преди, честно да ви кажа. Не бе, кой те спрял влиза? Ооо, още тайни стаи. Дере, аз съм магиосник. Да, най-магиоснически. Ай, въобще не си я превъртал един път, не? Не бе, човек, ам тука не съм бил. Намерих някакво тайно място, тука не съм бил. Ооо, мога да пролежам така? Мисля, че мога. Ооо, ооо, тая игра е забавна. Обаче искам да събера всяко едно златце. Златце. Какво трябва да е златце? Парченце, диамантче, скъпоценност, всяка скъпоценност на нивото, така че. А, това е. Да се събирам. А защо съм си еквипнал магическата пръчка на успех? Много стич. Чек, е, трябва ми много яко се получава. Какво? Каратето му много яко се получава, ли? Викам, играта ми тук много яко се получава, ли? Аз съм 2-0. От колко? Аз ти казах да снимаш, ама ти не. Много ще ти лага. Да, явно аз и Чочо май само ние ще снимаме на този канал, защото царски му лага. Не, я ще снимам, ама не, аз снимам профилна лига. Всеки си му своя поредица, аз си правя на поредица, така че е тайна. Няма да съобщавам. Хаштяг няма да направи поредица, докато накрая не му се скарам. Не, но не съм ще направя поредица, не се казвам какъв имам Флатимиров. Не се, затова няма. Не знаеш ли какво е готиното, че като убиеш грифон, от грифона ти пада такова, печен. Ако е грифон? Уп, за малко да си чупа спална. Респауна. Това не помога да го мина на един път. Ооо! Е, това... Не знам, мисля, че е глич. Кое? Лицето ти ли? Не. The fuck? Отидох в някаква тайна ерия. Не съм сигурен, че е тайна. Е, дали трябва да съм тука. Не помня да съм ги тук преди. The fuck? В какво се забъртах? Банан. Това е май бонус серията? След това ниво има една бонус серия. Sorry за спойлерс. Спойлерс, алерт. Трябва да слушаш един напис спойлерс, алерт. Тупа големи спойлери, нали все пак ще го видят. Всъщност на всички гейм такива, всички неща, къде си играят игри. Летсплейове трябва да се слага. Не види ми платформи, рили нига. Без кер, сиски, шигички, момче. За всеки път, щом съм те наричал циган. Въпреки, че съм бил прав. Ей, ти си бил много забавно, момиченце. Калата сада, а? Калата тук, що садна, а? Аааа, съм се загледал.
играх в играта. Не, че в момента съм на много лесна част на играта. Не, че смисъл в играта е лесна, не бива да я подценявам. Това е велика игра за велик рицар с лопата. Не мога да взема на сериозно Shovel Knight, смисъл. Пича, нали, обра се, ама се бие с лопата, смисъл. Лопата сте смъртоносна, ако подцапне в последната артерия, мога да умреш. Ти гледал ли си Game Theory? Да. Е, там показаха, че Shovel Knight има много смъртоносно оръжие. Може. На Shovel Knight. Така че ако някой ви заплаши с лопата, бягайте. Си мислете, че ще го победите. Е, тук даде малко така спойлерс, като спомена там оня пича. Кой? Game Theory тук. Какво говориш, бе? Спойлерс? Не. Това е по-скоро реклама на проекта. Е, също. Да, тук намираме още една песен. Която със сигурност ще умра повече, отколкото трябва. Аз на първия си плейтру на играта, на оригиналния си плейтру на играта, не ми пукаше за песните, смисъл мине за мина. Ама сега искам да ви покажа всички тайни и такива. Всъщност може би се осъзнавате, че това е един огромен спойлер алърт. Ако някой не се сеща, това би предупреден на английски. Това би... Alert? Maybe? Да. We don't know English. Аз не можем да говорим English. Както казва един мой... А, да. Е за това... Тук ви говорех. Където тук има една пъстъбълка. Какво е това пъстъбълка? Пъстърва ябълка от уния рибките. Ти гледал ли си ми епизода? Да. Она голяма червена ябълка, риба всъщност, има миньонки малко такива и той сам ми праща такова и ми дава сини отвара, която точно в момента ще се радвам да изпия. Така, изпивам я, презадействам. Тя общо взето ви прави неуязвим за 10 секунди, което тук точно е уникално, защото можете просто и тъй без да ви пука. Дараш те. Тук има пиле. Интересно. А, да. Тук сме близко. Много до боса. Човек, Антона, тук ми падва на земята и ти казваш бомба. Бомба. Ама да, нали утро? Да, да, спадна. Тук ми падна и ти казваш бомба. Това не трябваше да бъдеш игра. Така. Падна бомба. Жижи да ти каза бомба с това. Falling like a meteor above is not Darius, is actually Pantheon. Ти знаеш ли, че шегата на Пантеон е? Сега като се замисля, винаги съм искал да бъда пекар. Да. Омага. Така, и време е за King's Knight. Да, кралът, рицар. Той е лесен. Silence! Туми! Първите босове, първия път, едва ли, смисъл, някои от вас едва ли ще могат да ги победат първия път. Обаче после свиквате. Аз този бос го победих от първия път, защото това е един от най-тъпите босове, най-лесни. Той единственото, което прави е да скача наляво надясно и като си направи това, може да го просто да го смачкате отдолу. Да го смачкате. Ако ме убия, сега това бъдеше много тъпо, защото викам, че е много лесен, много лесен и накрая убивам убит. Много лесния бос. Брутално... Това беше трол. Това беше трол бос. Ти биваш брутално мародиран. Бос, как смееш? Easy peasy, level squeezy. Имаме представа, кога може да е бил. Нека ви покаже. Или бинго, баго, бонго, диждаш, дош, ако предпочитате. It doesn't even matter. What at the end, it doesn't even matter.
It's just centimeters, you know. И виждате честа, като бихме зоната, е още един път ще се опитаме да хванем Shield Knight. Обаче този път има и противници около нас и да, нека битката да започне. Не искам, кой ще правите? Аз кинете. Е да, тук това е главно за събиране на злато, тъй като много хора сигурно са загубили златото си, докато правят всичко. Тя къде отиде тази Кенза, бе? Взете се гачито до... Махме я. Значи трябваше смисъл. Да, не е замечително. Е сега цъкате, скоки ставате? Банан. Не изкупават още една. И какво има в този чест? Банан. It's meal ticket, което означава, че можеш да си апгрейдинат хелта още веднъж. И че имате банан. Така царски. Ако така го интерпретираш... И да, отключихме нова зона. Как се казва, аз съм грозен negra.com. Така. И да, той надуши нашите песни. Песен, което е тук. И искам да ми свири една... някоя. Да ги прослушаме. Другите сте ги чували, защото не мигат на тази. Аз бе... Това е на боса. Да се успокоя, казваш. Искаш да се успокоя. Полицията ми изтирва. Това ми ден. Слушай, не знаем. Ти ми пробвай живота, какво искаш да знаме? Спри го това, кацарски, моля те. Кое? Това, иди ми затвори. А че е върху? Кое? Само хлигата. Ото. Телевизора! Не, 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 това! Благодаря. Моля. Да дадем ли за... Да дам ли още 6000 злато за хелт? И да си ги паз за нещо. Ако ще ги паз, бе, ще ги изгуба, ако ги паз. Как сам ще говориш? Викам, как сам ще говориш? Аз ще говоря на тебе, това че ти не ме слушаш си е твърко. Ами аз ще говоря музика. И време е за... Всеки епизод от това. О, сериозно? Пак ли я натиснах? Кое бе? Watch me dance. Минали епизод само я такова, само я закачах и тя вика Watch me dance, watch me dance и три пъти пуснах танца. Или четири, не съм сега. И тя започна да танцува? Да, както винаги. Не че и гаден танц или нещо, обаче е досадно всеки път да го цъкаш. И да, още един опит тук. За колко точки ми трябва, тя преди каза, не помня. И да загубим 100 злато, не сме за 100 злато. Аз съм за 100 злато. Ти не важиш. Ти не си смел, Рица. Ти си смел мижитурка. Ти си смел мижитурка. Е, къв съм. Аре! Мога да ги забием земята. О, 19 точки. 29. Да си нуб, човек. Няма да ми стигнат. Тя каза, че ми трябва около 200 и нещо се върши. Айде, колби. Е, това беше мазна колба. Аз ще играя още веднъж. Относно на жалото отличане на сина на там мода в шалона. 150 метра, добре. Знаеш ли как казват чатите? Драма. Не, ще има драма. О, добъл. Това ти пеше... Чего да ти го правя малко? О, 10. 10 още 2 пъти. О, 60. We may stand a chance, boys, but I'm not quite sure. Мислях, че ни трябва към 200 точки, се бях притеснен. Значи, ще бием. Значи, за по-малко.
давайте. Не, та бушенка. Есть? Може да успеем. Да. Есть, успяхме, да. Печелихме я. Какво са? Ще ни дадеш ли? Пари. О, ес! И да. И да, даде ни една песен, която задължително ще продадем. И се чуро... Каза, да. Предпочиташ зелени топки или повече мана? Ти аз обичам трябва да застанем. Смисъл? Този смисъл, в който чуваш. Е. И един пери, всъщност няма за зелени топки. Така че. Всъщност имаме мют екип, да. Аз забрах. То, мисля, че прода, козата продава още един мют екип. И това са му всички. Да, няма повече. И ти... Даше за... Да. Смятам да направя още една мисля. Да. Като обичам банани с айлянчик. Обичам. Не съм пробвал също. За да отключа един нов град. Защото един приятел ме помоли да правя по-дълги видеота. Кое е това? А, тук има злато. Както винаги аз обичам злато. Ти обичаш злато. Ако... Аз винаги събирам. Цялото злато по нивата, смисъл. И аз така. Ти не я играеш. Ма не, в смисъл, като цяло по всяки игри, които си имат, се събират злато. Това трябва да изчакам. Това го мразя, защото трябва да чакам на екрана за... Това тук е Вегета. Ако бях спестял, щях да мога да си... Ако искаш отново, видиш ли? Първо, оп. Трябва да бъдем. Найт полудя. Да... Най-доброто на Treasure Knight. И тогава ще... И тогава ще е края на епизода. Каца, какви си тия шумове от пита? Та не виждам. Той епизод обаче сигурно ще е около 50 минути някъде. Да. И ще е goddamn awful to... Та, приятел ми е Пепстър. Пепи. Пепи го предложи това. JJ Game Customer. JJ Game Customer. Аз съм JJ Game Customer. Actually... Също. Не. You are black. You're right. Да. But if you move it on. Между другото, кефи ме това ниво на... Как се казва? А на... Кошки с масло. Съкровищния рицар. Защото е пълно с злато. Да. И той ми дава посока, която... Доста подходяща. Да ми я дадат в нивото на съкровищния рицар. Тази пошка ми дава... Прави ме като магнит. Ако сте играли Subway Surf, ако не сте играли Subway Surf, сега не живеете на тази планета. Но ако сте играли Subway Surf, там има магнит, който ви дава до теглите парички. Ми това е също. No shit, нига. No shit, Sherlock. Освен ако Sherlock не е нига. Никога няма сила. Та... Коментирането ни е много отлично, както забелязвате. Ние сме да без коментатор с ЕО не. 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 Някакво ЕО не. Не. Ко прежи? Така, и тук има... Шит. Но шит. О, да! Та... Тук тези рицари са ми най-досадни, защото мятат котка. И
Не можеш да се. Аз да си прилагам моята тактика да ги бия. Да ги биеш отдалеч. Не отдалеч. Не точно отдалеч. По-скоро. Отгоре, аз ги бия отгоре. Да, буквално ги бия отгоре. Не по-скоро. О, но ши черлок. Come on! I know we're gonna make it. Ah, да, гледах покемон. Не скоро, да. Although it could prove it as. Тук има тайна стена, ако някой я видя, пак да коментира. Или просто коментирайте, за да кажете, че не харесате клипове. Ако искате хейт, да, коментирайте ни, дайте повече вилове и лайкове и такива. И не хейтвай. Между другото, PewDiePie е станал известен първо, защото са го хейтвали много и накрая гледат, 6000 вила на едно клипче. О, я да го гледам това. Опа, 7000 вила, 8000 вила и така. Хейтерите са направили PewDiePie известен. Така че... Защото е банан. Това е толкова забавно. Из банан. Батко, ти е ларш. И за мен спагат, и перен остава наш. Езика и батут. Парника по дут. Да, това са най-гадните магиоски. Защо ли? Защото са гадни са магиоски. За ноушит черлок. Имаше едно детско лише. Яка черлок. Беше някакъв. Як разрешаваш. Як като животното як, иначе беше някакъв як. Много черлок. А, да. Това е Hentai World. Ако не го познах. Между другото, тук не знам къде е котвата. Смисъл, тук и тема. Между другото, тази игра много объркана. Те имат талон, ние имаме талон. Те имат фьора, ние имаме фьора. Предвид, че е много една. Объркана на тимовете. Що, какво е объркано? Че ни ге черектват. Че те са по-добри, да. Объркана, защо си такъв не. Ей, ябълка, но ще е черо. Те ни пушват яко, ама... О, мисля, че намери кот. Не, мисля... не, не е кот. Но пак е нещо. Каква котвала? Това е майка ти. Тук има един итем, който... На всяко ниво, ако ми гледаш клип, о, фак. Аз съм ти изгледал и двата. Не си гледал втория, втория още не е качен. Е, аз съм ти. Уважирате. Hurt my feelings, now you shall die. Защо е клипнах това ли, за да мога да правя такива неща? Без да ми покусваме. Но ще черо. Така, fuck you guys. Мързи ме. Мързите да get, да бъдеш fuck. Да, много е трудно. Доверно си е трудно. Трябва какаш да пъш. Аре, аз няма да спра да си използвам от ума. Защо че не трябва? Това си държи, а това на никакъв е клипнат. Така... Мога ли да? Едно още чаро. Хом. Това е песничка. Аз съм баба, чичо, кака, леля, дедо, батко, леля. Е, така си играе, шоу майк. Да ми госпожа, виждам те, да.
Да, да, ти, ти, точно ти. Не, не, не. Да, до тебе. What? О, това не ме убил. Няма да бъде платен потока. Да си лукър. Нито едно тези. Да си слункър. Вместо това ще предложа преките с награда за глава. Искам да си. Боже, черлок. Поздравявам се. Сега с лотерия пред 2 милиона. Само те държавам, че се отбори. Между другото, той е бос. Но верно, ако имате много пари да се изправите срещу мен. Вярвам. Що? Къде ще дотидеш, какво ти да правиш, тези пари? Има една атака, дето те хваща в един ковчег и ти смуква всичките пари. Смугявате във всички пари? Да. Имаш 3000 зад? Не, не, не. Аз имам 3000 зад. Сега като се бия с боса. Той не е наблизо боса. Да. Мисля, че не е. Кой знае? Жив и страх. Ще оттегли наградата. О, да. Ще аз... Мисля, че казах, че ще умираме преди много. Е, тук ще умираме много. Това е най-достатната част от това ниво. Да бягате е от тази риба, която ви цели. В същото време... И помага, защото друг няма да поставиш. Мисля, че имаш сейф точно над нея, така че не сме толкова зле. Това ми е най-омразната част от бягата. При положение, че като се върнеш, не можеш да не отвориш честно, задължително трябва да го отвориш. Въпреки, че знаеш, че е капан, си мисли, че честа вече е отворен. Това беше тъп. Това беше тъп. Тъпа съм. Отворен ли го? Аз съм блъжен, в смисъл не мога да направя нищо. Иначе няма да ме пусне нататък. Иначе нивото ще да бъде толкова по-интересно и лесно. Тази част просто ме дразни. По принцип обичам, нали, играта да е малко по-трудна и такива, обаче това е досадно. Що? Трудно, защото скока ми е супер огромния, тъй като съм под вода. Кой ще кажа да се върна с малко с Ники в дискусията? А? Кой ще кажа да се върна с малко с Ники в дискусията? Защо след малко? Просто го добави. Не, и да цъкаме лига. Nope. И ти да снимаш. Nope. Да. Ако може да снимам, обаче първо ще трябва да чакаш. Значи, плановете са ми такива. В понеделник да качваме по един епизод на лига. И в събота един епизод на Shovel Knight. Аз трябва да измисля, аз май неделята ще качвам на поредицата, която ще правя. На Saints Row най-вероятно. Не, една друга ще направя. Аз даже съм я започнал. На Тункъп? Не. Аз винаги ти гледам Тункъпа. В смисъл, като ми е тъпо си гледам или Тункъпа или Бобе. Бобе ти е уникален. Просто. Трябва да направя контраблок, където изказвам, че съм напълно не съгласен с този блок. Ти е ужасно нещо. Става света. О, чо, айде да цъкаме. Не, имам програмата сега. А, какво? Ще видите, всъщност не ви засяга. Аз ще покана Ники. Знаете ли, аз сега глава... Същате се. Това да сне. Мислиш ли, че тази... Зависне... Кава искам да си понесеш? Че е работи, че е да си супер. Ама после от града. Няма... Честа да продава всичко, което сте намерили. В смисъл, отидете обратно в града, тъй там. А снимаме видео на Shovel Knight. Защо участваш? Да? Не, че вече не участваш. Кава? Кава, искам да си купа един чамп. Дай да попитам кой. Смея, кой? Ако ти го кажеш, ще си искаш да ме удариш много мазно. Да, бе, ти купуй си кой, ако толкова искаш. Не, аз нямам пари за мен. Не. То взете също. Това е много спорси и бюзи, че съм съвсем. А, то е петък, съм в неделя, но повече. Да.
каца. И започва с Д и завършва на О. Кой? Започва с Т и завършва на О. Ясно. Да разбираш, да разпознаваш буквата. О, това е булшит. Кое? Не знаю, не си заслужава риска. Така, започва с Т и завършва на О. Как се играе? Ами... Не, как се играе? Те какво го играят? Аз знам как се играе, той може да го играят. Играл ли си го преди? Не. Кой чем? Започва с Т и завършва на О. Айде, подсказвам втора буква И. Ти има? Добре, няма проблем. Или, той сте твей. Просто ще телепортвам след всяка игра, не се... Ама аз кога ще игра с тебе, не срещу тебе. Не ми пука, аз репортвам винаги ти има. Не ми пука от кой отбор. Да. Ако ще да ми направи играта и да ме кери, не ми пука репорт. Играй ти има. Удобно. Добре, чуя. Ама, колеба се между Насос и Тимо. Казвай кой. Насос трябва да можеш да фармиш скил. Ти не можеш да фармиш. Цяло. Ти се научи да си играеш с чемпионите, които си си взел по по-финал. Ама не искам... Искам Тимо. Вземи си го. Сигурен си. Просто ще бъдеш репортнат от мен всяка игра. Да. Не е толкова голям. Готово. Овнет. Не ще цъкаме на игра с него. А той става за топ, нали? А той става за всяка деца ти. Джунгл става ли? Да. Вау. Дали да го пробвам? А, не, аз първо трябва да се уча да го играя, не да цъкам джунгл. Ей, това ще ме измъчи. Оп, ес, успях от първия път. Но това е бич. Бичи, писав. Свен, Свен. Шен. Помниш ли Свен? А, да. Аз питах Чочо, с него сме го играли. Аз пекам. Той нещо ще ми прекрати. Това ще ми се съкрати живот с 10 минути. Човек с 70. Какво е това Neon X Gaming? Какво? Това задължително ли? А, да, трябва ни нещо друго, освен Neon X Gaming. Сигурен ли си? Да. Е, питай как са, той се опита. Добре, да. за емблемата, т.е. за пикчера... Направи нов, ако можеш. Аз в момента правя, ама нужно ли е това КО, защото ме треба? Не, не искам да слагаш КО. Ние сме на Onyx Gaming Co. само по принуда. По принцип не сме компания. Може да застанем някой ден. Напротив. Всъщност, ние как карим членове, аз по принцип съм готов да приема почти всеки, който познава в този канал. Той аз ще виж някой приятничек. Аз Светло не би го приел. Всеки друг не е Светло. Аз го би го приел, що не? Пичи, в смисъл ти не го познаваш Светло. В смисъл, да, верно, че преди се държеше дик. Ама... Вече не сме деца, се чак тихо. You know what's bullshit. Бурдмената е много яка. Чай, пръщам ви да ви споделя екран. Не дей, че сигурно ще ми минимайзни играта, снимам клип. Между другото не трябваше да направя двоен клип тук, а сега това ще ми отнеме решение да е. Ако Пепи го хареса. Пепи, ако гледаш това, лайквай. Защото ако не го лайкнеш, ще няма къде живееш, няма да те намеря къде живееш. И ще те удуша с голи ръце. Даже ще си сложа ръкавици на голи ръце. С облечени голи ръце. Ех, котва, котва. Конечно. Коничува! Коничува!
Човек, тук още играеш в някаква панда, а ни нали тя от Китай, някой ти казваш: "Кони чува!" Чак сега, с кой да съм? Blending Dart или Toxic Shot? Toxic Shot. Знаеш, че това лого също с някой ден мога да се направи. Бота. На бота значи и блендинг. Е, аз за Toxic нещо. Представяш ли си, Кава? Какво? Да се разраснем толкова да направим компания за игри, врата, с името Neo Gaming. Ти ще ги правиш. Не разбира се, това да си ти. Аз ако вляза при него, ама аз имам достатъчно въображение. Да, трябва да избера правилно лого, което ще ни служи години. Да, много се филмирах. Но ще е забавно наистина и не е толкова невъзможно, колкото звучи. Така че ако някой ден чуете игра от Neonex Gaming, сигурно не сме били ние. Да. И някакво се чува от отчаян глас. Оу, рели нига. О, ес. Ес. Сериозно ли ме мазеха за фърстбут? Точно мен. Ти си Тимо, как? Имам преди... Бис крака ме дръпна. Вид, не се отчаивай. Някво. Как да окръжиш приятел си? Как? Нуб? Репорт? Ретард? Но се не така ми пишат. Нуб, Тимо. А, покрай. Ти си Тимо. Да разбира се, че си не. Всеки, който играе Тимо, или е Сейтан, или е Нуб. Да, ние му фиднахме еш. Аш. Вие ли нафиднахте еш? Или тя нафидна вас? Не, вие. За сега тя ни... А, ние нафиднахме. За сега тя ни... О, сириас ли пак тука? Ох, добре. Ай, каца, как се спира на пауза в рапс? Не можем, ай. Много ще черок. Смок и да биде. Не, не дей. Опасно. Здраве. Здраве е за опасно. Да. Здраве е за опасността. Да, не пак. Това е што? И какво значи това? Да, е. Това глична ли се нещо? О, може да си направиш и визитка. Не ми трябва чак толкова. Не сме чак толкова. Още не. Аз смятам да добавяме още членове, защото ние както редовно качвам, аз вече мога да качвам по-редовно. Що? Не знам за вас. Въпроса на годината, що можеш да качиш по-редовно? Защото мога, Тъпи ли сте, бе? Не, бе. Не, бе, чакай, гледам нещо друго. Правя около 15 минути и накрая ми каза, че трябва платя $29, за да го ползвам. Не, мерси. Сигурно ли съм по-лъбово? Нямаш ли фотошоп? Не, аз, т.е. значи нямам, мога да мрази с фотошоп и гледам нещо по-лесно, иначе накрая ще прибегна и до фотошоп. Аз по принцип го направих с някаква интернет програмка там. Да, аз така, но сам ми казвам накрая чак, че трябва да... Да. Щеш да е по-удобно да го пиша в началото, без да ви влизам с капания сайт. Нещо такова. No shit, Sherlock! Ой, пише фри, разбираш ли, ще ви ба майка. Да, бе. Да, имаше едно такова free to play и някакво, не можеш да си купиш нищо,
от самата игра, в смисъл... Дрехи, нищо. Всичко струва пари, обаче играта е free to play. Ага. Да, напълно, free to play. Steam. Не, на майка ти говори. Струва пари. Нищо.